Автокъща AlexNet Group представя Hyundai Kona 2020 година 1.6 хибрид на цена от 29 900 с всички възможни екстра за модела. Перфектно визуално състояние, без никакви интервенции, удари и корекции по салон и боя. Два комплекта гуми джанти, подгрев на седалките, подгрев на волана, камера заден ход плюс навигация, дисплей, таблет, лент асистент, салон перфектен, практичен, икономичен градски джип Евро 6. При интерес, който желая да заповяда, цената 29 900 2020 година е колата.